Hoje eu tô. Aqui. Tô com a primeira espina na minha próstata. Não sai Ai, da. da tá, eu acho que é bastante. Vou lá, cara. Eu moro, né? Três caras. Mas não. Segurança. Eu vi. Que Vai, vai. Ainda, tu vai Battlefield ver. Vai as Ah, três. não Vá três se for preciso de catch nesse dia, vai. Se precisa de um wall na igreja, tá, meu bicho? Meu, se ele tinha primeiro. Nossa, Ah! medicina, dá umas ceras, bicho. Tô dando. Ah, ok. Eu atiro, cara, Ah, gente. os caras me dão. Uma DB é aquele cocô. Ah, tô. Tô Ai, assustado. tipiúnia. Tô assustado, DB, meu cara. Tô de Bell, tô nem de Bell. Quer te dizer? Já. O trigono. Deixa eu te ler de novo. Oh my god, não, good fly. Tô nem tu te fora, né? Pô? Oh. Olha que vem de escola. Ah, Vamos. tá, ele é whisper. Me assiste chamado, menino. Check, check, check. Do que tu cara foi whisper. É, Sai, porra. Ele sai, tem uma missão! sai. Bonjour! Ali! Tiago! Tiago! Ah! Não, Zabim. desbala esse copo. Zabim. Zumbi! Que Zumbi! isso, velho? Luso com as mortes, pouco. Vem me zumbir, meu filho. Que finks, meu. Isso que discute, meu. Eu morri. Não. Ah, check. Ah, ali, velho. Galera, acho que tinha que comentar se eu tô com a. Opa! Desmalco, maluco. Ah! Não, manda mão na gumba, né? Só deu um problema. É, vete, não, tinha uma. Eu sou melhor Como eu acho que se dou uma outra vez, se tiver uma pausa do cassino aí, posso ver. Posso que esqueci de olhar antes, né? É, essa com gráfico e grana, grito. Tolete gráfico, é cool, eu não quero. Tô andando 4 de graça. Pá, que grosso do cotovelo. Ah, né, me Cotovelo fica aí, cool. Pá, que grosso do cotovelo aí, né? Arão, você tem que cuidar, né? Che. Me note que é grosso, né? Não. Você tocou o bicho. Tipo. Tipo, grosso, né? Eu era técnico. Era tempo. Saúde, Né, né? né? Ah, tu vai aí, vou ver, tchau, maluco. Posto do psalmio. Não precisa de um outro rap, não. Ah, né. Eu com viés estou aqui, sorry. Sorry, bitch. Doido, e chiclete pra que mudamos, cara? Deixa. Tá padrão, mas. Oh my god, oh my god! Nossa. Já que eu vi se eu pisei pra você ter gritado com tudo, cara. Ah, compra. Serioso, mano? Toma, chata onde tá, culpa. Aí, tô, se o pessoal me seguir. Ah, Zé. O outro que te. Deixa Ah, eu você pôr, mano. parece do mundo. Hã? Você não me pega, velho. Você parece do mundo. Ele. Isso, como você parece, culpa, velho? Só se não quiser 30%. Deixa eu pôr o PowerPoint. Me explico o imposto de esteja, essa é. Explico. Parece-me Me. Team Cap, por exemplo. Não parece-me comigo. Ok, mas eles vão dar de cabeça. Não é capitão comigo mesmo. Ah, sim, chuca, mas. Ah, sim, vai. Não! Really? You are Tuca? Ah, não. Who? Se Tuca? Você gosta disso? Posso ter que ter. São. Tuca. Aku. Me tem. Ele tem. Faca. Toma aí, chupra logo. Não. Чакай да обяснявам играта, бе, Копер, няма да се забравих. Значи аз съм медик, мога да заживявам хора, защото съм... Ето. Е, не, брат, медика не може да се живява хората. Е, принципно не може. Може да ги хилвам, да се живявам. А, да се живява, да, не, ама... Иначе... Крис. Не!
как написа масло? Ами аз съм монофагия да го забавя. Е, може да ми видиш на мапа, не съм читал. Вече не ми чет. Сега ще напишеме. Сега ще видите кой ще напишеме. И ще напишеме. Добре. Добре. Да, нека ми грам на колата. Копа е мръсно, да мръш кофите. По-добре го приближиш към тази, че... Май, не съм никога. Те, тук май се спалнах, къде спалнах? Спалнах, да, на коментаторската кабинка. Аз съм при коментаторската кабинка. Идвам... What the fuck? What the fuck? Съм най-добрият драйвер. Тук ще ме килна, брат. О, мърда. Тук ще ме килна. Тук има коли, защото при по-старите батлфилдове. Няма. Филдове? То батлфилд е много най. О, мърда е! Ето ме и мене! Да, ето те и тебе, ясно ме. Закачен, някой ми грим на колата. Окей, аз спомнах нашата база все пак. Да, умна работа. Защо се спамваш в нашата база, като имаме 1000 човека, аз съм за тебе. И... Давай, каре. Правилно. Чай го бия този. Чай го бия този. Не! Виж, ще се разбием. Обида се да се качи толкова. Не може да се качи, той съм за двама ти. Нищо не, той се опита. Чай да постреляме малко. Удобно съм направил с пей, защото ако беше с контрол, е нещо удобно, защото е много мазно. Ако те си мишката си идея с полезно. Мат, нормален си, ако ще караш, ето ще караш с другичка, че го управляваш, имам си мишката е гадя. Ами има такива игри, които си го правят, не го направите, ай, изкачам. Окей, после, о, някакъв се бира пробиране, върнат почета. Да, ние не кацаме само да ви обясним. Battlefield, за нас кацането не е възможно. Да, някакъв му би. Ето тук има един, аз ще го убих. Да, е му би. За нас кацана и Battlefield не са общи работи. Виж къде се спълна, спълна. И... Давай, да. Да, хубаво. Така и с това... Който е по... О, бих някакъв. Бих някакъв. Имам две точки. Трябва да ме поздравиш, имам две точки. Аз имам чест. Ще ме молиш. А, това е моята кола, аз тук я забих. О! Добре, съгласен съм. Това ако не беше много, просто... Кажи ми Джеймс Бонд. Тук съм. Това си идвам с колата ти. Бум. Идваш с колата, да. Да, аз бе с колата. Да. Ух, а тук не се чупят. Те не да заплатят нещо. Не ли заблъдеят нещо? Нищо не се заблъдеят. Копърт... Ооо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 
О май гад, кой бе? Това беше наш танк, така че... Така че... Това стоиш много трупа ми, бе. Чувата, бе. Само е камерата ми, а нагоре извинете ми гледам, само спин да бе в устата гледам. Чай ти хилам. Ела. Помни. Мой. А! Куки. Хилки. Кажи си профил. Спиндър ме в устата. Да, само това си профил, нали? Не. Профил ми е... Сега го забравих. Не си знам профил. Кристо Геймс. Кристо Геймс, брат. Але, не, Рибокс. Рибокс. Как е Рибокс? Профил ти е коментарска кабинка точка бе. Чакай, ще се живе, чакай. Да, то танка бил пред мен. Аз ще се живе, че имам. Да, я съм антитанкер. Опа. И аз пълни тук, бе. Коментарска кабинка. Чай, аз съм танка, аз съм танка. Вече ни качвам, бе. Мръсите, о ма гъм, кюнарисите. Кюнарисите, какво сте кюнари? Има някаква кола там и някакъв друг моби и... Чакай, се живе, чакай.
Много щастлив, да, брат. Ти изчезна, ти изчезна, тама. Аз съм тука, аз съм тука. Тама, ще съживявам и умрях. Аз съм тука. Ти спълнай. Сори за това клипче, малко тъп, значи сега ще ви показвам класовете. Оооо, някакъв мъзгър. Класовете. Пиши от нашите. Имаме Special Force, Sniper, Assault, който не така да видя, нали? Те смени са, нали, за автоматико оръжие и за не автоматико оръжие. Значи Most Engineer, поправяте колите, Medic. Medic давате кръв, антитанк има базука. Съпортера има доста патрони, е готин. Нали, това е общо взето, той има C4. Той има динамик. И ще взема това, който има динамик. Това става спин. Къде си, бе? Къде си? За теб. О май гад! О май гад! Сериозно. Това аз се махам от тази точка. Още дойде от някъде друга, не се сгръми тряска. Хубаво, значи... Та игра може да изглежда на нубове, но... Преди бяхме по-добре. Да, че сега да играхме заедно и бяхме друг сервер. Който бяхте? Честно? Бяхте, къде си? Аз се спам. Кола съм. Е, отто! Epic Jump Ever! Така. Та, като че ви рандом шума. Не дава се. Да, браво. Точно, тук трябва да се запиши. Много хубаво, Карл. Да, точно. Айде правим някой каскада, искаш. Айде. Ще влеем в тези големи, те искаш. Айде. Е, бра. Браво, пак е. Ай, гляй как гръбва. Ти! Викай, аз изпълним по самолетите. Да, Виктор ми е името, мерси. Викай! Да, Виктор ми е името, да, смам, да. Опа, сори. Схванаха вече. Тиво, аре да. Е, добре, аз съм късел. Къде, аре, къде, на къде, на къде? Виктор, аз изпълним при самолетите. Ще вземем два самолета и ще вкара една каскада. Да отидем с танк, какво ще кажа? Самолет? Да, отидем с танк за самолет. Не, че ти си кажеш... Аз съм Васил, хора, да знаете. Аз не знах, че си Васил. Ти си Павел, Павел е купрежен. Ще хвърля е това, не знам какво. Ма е флажка. Някой ли стреля? Не, граната беше. Аз съм Павел, той е шпат. Да, аз съм Пешо Панда. А, там са заводили точката, сега забелязах. А, там. Добай да ходим там. Виша. Вой! Вики, нагласи се спауна на... Спауни се при хеликоптерите. Така е нещо. Ама го струши, не. Първо го струших, аз после ме струши той мене. Добре, аз искам да карам. Ти мисля, изгладни се. Стига ли, ще е страшно. Опа, чак малко. Ей, скача. Скача, добре. Чакам, да не ни... Като цъкне десен бутон... Ооооое. Кой е, кой? Смели ли сме ти, нали? Да бе, става едно на базука. Нещо. Яко, я първи, я стрели. What the fuck? Камерата ти е с базуката. Това не е као, ти мала ваф на три. Да бе. Ти не знаеш, с кой мислиш, че играеш в мето. Сега като ти кажа отдавай, скачаме вътре в тия двете. Какво? Ако не ни убият до тогава. Чакай, ракетата ми се забива някъде, камерата ми там. Хоризонът, чакай, приготви се. Какво? Скачай! Скачай! Брутално! Аз съм отгоре! Аз съм отгоре! Кацнах отгоре! Отстрани! Ай, влез вътре, брат, бутал. Еее! Ех, бъде бруталното, нали? Много брутално. Представям си, това беше набрутално. Аз падах, плеем,
не знам. Къде се разби дома, бе? Само гледам. Само тръгвам и гледам някакъв. Тръгвам надолу и съм штрагизита. Чакай, идвам след тебе. Ти бях аз. Идвам след тебе. Запри малко. Той се писам. Чакай, де. Чакай, де. Иначе може ли с мишка да се стреля между другото? Да. Леша. Дивам хеликоптера ти пада. О, не! О, екстремен каскада, всяка ще стрелям, ще стрелям. И падам, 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 падам. Тама не идвам тебе ти падам, падам, падам. Аз ти имам към мената за бладяна база, тя ако скаш спълни. Пи ме. Да, сега ще ти спра. Но ще ти за това. Здрасти. Нека в нецелия изтребител, не е проблем. Бръщаме се, чао. Аз ще кача отгоре на сградата. И аз, аз съм там. Къде си? И не успя, аз там. И аз съм там. О, не. Става ли, става? О, не, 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 не. Става ли от къде се заводя? А, той, той е наш, той е наш. Скачам. О, лебедочи. О! Коста ли бе? А, защо ме съм медик? Се ще кошам. Аз ще бъде снайпер, как мога? Снайпер, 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 снайпер. Да, ги заводявам, защото там само това и още едно е наше. Това е, сега си искам. Не покавам епик скил. О, той ти е врачка! Верно? Верно ли? Не знаех. Уби ме. И мене. Да, пиши ми Reload Kier. Окей. Къде си? Айде, да говорим. Yes, I'll work. Те. Откъде отрая на кола? Малко музика, брат. Ба-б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 а
Уууу, бис, бис! Това мисля, бе! Искам бис! От кога? Ай, ти сгасим тъс! А, не, не мога, не мога, аз не мога карам погледне, аз докато, докато правя нещо друго не мога. Че нещо можеш да караш, да не мога караш. И Battlefield не се не мога да карам, но GTA са ме... Так е, бе, познам танк, че се фиксвари. Къде е танк, бе? Къде е танк? Къде е ни големи ли, а? Къде? А, някой не стрелна, я да изгаза. Е, пич, здравей! Май ме уби с граната. Тук има танк, бе! Видиш ли? А, като чуя се на спиндърмен в устата. Имам минус 2 точки. Аз съм на мапа на най-долу, брат. Не е, не е. Има някакъв с... Не, не знам. О, маги, че ме стреснаха тея. И аз за какво предареждаме Battlefield-а бъдам? Добре, Battlefield така е направена, че имаш определен брой презареждания, а не определен брой куршуми, който е много тъпо направено според мен. Але! Защото ако имаш примерно 15 куршуми... Не, подбягай! Оле, бе! Не може ли един човек да запали с колата си, бе? Ай, не. Ай, ти е втора световна. Дай. Мен ме кейс полици F3. Да. Е, брах. Браво, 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 браво! О, поди на колко кръв стана. Не знам, не, спри, спри! Аз не съм в колата. Аз не съм в колата. Знам за худобна. Сам те виждам как лазиш пред мене. Пред трупа. Ти забягах отзаден. Отдавна. Отзаден, отдавна.
Interesting, why not? Да, после да бягам, да викам спирай, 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 накрая си гръм. Дай го, пута. О май гад! Окей, това беше яко. Ще варим писячка. Къде си? Ако те бях прегазил, щеш да ме скив. Къде си? А, е ласкова. Адска. Днес пролебу ще дойдат. Аз стигнах, да я морали. Тук някакъв танк му кратива. Вой. А, да. Аз съм до тебе, ако не виждаш. О! What the fuck? То какво прави? What the fuck, бе? Това нормално е. Чакай там. Чакай баба Бойко да дойде. Тя си оправя на посото. Фотошопа си оправиш, давай. Посото. На нула точки, а не. Ти ли караш? За какво ти караш, бе? Защото си чул горе. Аз мога да... Аз мога да стрелям и да съм... Да карам. Ау. Ти беше каскад. Аз ще стрелям нашата. Виж как барикадирах сон! Добре. Да, нека ми стреля, аз бягам. Аз се спавам горе да го завладяхме май. Де си ми имрал. Не знам колко стана този. Не знам колко дълъг стана този клип, може да го разделим на части. Давай! Това ще е към моята поредица рандом гима така. Да! Сериозни! Аз ти ще му убиш като пълня в жалка. Няко свалям знак. Та-ра-ра-ра-ра. Само ви кажа, че аз ако правя поредица на Майнкрафт, т.е. аз правя, няма, няма да ви казвам какво да правите, ако не искате нещо. И защото гледах един... Абе, сериозно ли бе? Вече трябва да спра да говоря. Погледнах един в YouTube. Един... Нали да снима клипове? И го гледам, нали? Значи, първият му клип, който видях, нали, иска да видя как снимаш, защото ти имаш доста абонати, нали? Как снима? И гледам. Почва клипа и вика, съжалявам, че нямаш от... Не съм снимал доста време, а пари то, ами... Вика, имам пари... Да, добре. Вика, имам пари то, нали... То се качва... Качвал съм редовно, но аз не съм снимал отдавна. И после вика... Тоест, аз съм качвал преди да... А не, тоест, аз съм снимал преди да го снимам. Не, преди да го заснема, точно това каза. Аз съм снимал преди да го заснема. Това беше епично. Просто представете си някой да снима преди да го заснеме. Значи това... Що е свърземено, ти не знаеш? Той трябва да има машина на времето, значи. Снима преди да го снима. Значи... Вики, тя не е епичния стриптиз на чизна стана чубара. Вау! Окей. Така... Ако ви харесва тази игра, нали, ние ще се стегнем другите епизоди, просто сега не сме с настроение ли дня. Бомбандировка! Кочек бомба! Ей! Ооо, през вратата, давай! Но ясно е тук. Това е бъга на Battlefield на купата. Това е тук заблудявано от макица. Имаш много яки около! Ей, ще те електрозирам, ей! Ще кара с тебе. Ома на главата ти пише нещо. Чекай, на главата ти пише нещо. Той кара... О май гад! О май гад, какво беше това, бе? Ти пъсти си каши. Ааа, ще какво уряхме? С4. Некой ни уби с С4. Добре. Три.
помни се при мене. Там дето мрахме с цъчето. Че ти живи се? Не. Спам. Лъта фотка с тази бомбандировка, Алкайда, не. Още се спомни при мене. Аз че имам флага, къде се спам по теб. Не съм играл. Да, някакъв танк, ма умник. Босна. Не съм играл. Ааа, видях те. Скок с танк. Е, скок с танк. Така, следващия епизод му сме китайци. Как звучи това следващия епизод му сме китайци? Тя тук също има един бък. Ооо, така. Но той тук завладяваме. Да, нека ми скъса Амус. Глед ни макрица. Но е нека ми скъса гъза. Сам разбрах. Глед ни макрица. Йее, печели ми това епизода от мен. Долу ми е харесало. Тук беше и... Спиндерман в устата. Това беше Спиндерман в устата. Взех работа моби. И това откипа до следващия път.